Ето я. Здравейте, приятели! Днес, след кратка пауза, съм за риба и нямам търпение да ви покажа днескашния ден с какво ще ловя. Наскоро моят приятел Радо публикува една класическа хубава въдица на сейч, като в момента, в който видях обявата, не се сдържах и веднага му писах да ми я запази по възможност. Човека прояви голямо разбиране, запази ми я за няколко дена и в първия работен ден веднага отидох в магазина да я погледна. А сега да ви покажа за какво става въпрос. Това е една класическа въдица на сейч, поне това, което успях да прочета в интернет като информация за нея. Аз съм бил малък, когато е излязла тази въдица на пазара. Тя е двуделна, с хубаво ушито калъвче, с алуминиев тубус. Ето е ние, приятели. Класическия графит 3 с RPL Plus серията, която е. Ето, погледнете. Тук е по-плитко, нататък става дълбоко. Ще се опитам да заметна нимфите малко така по-нагоре, за да мога да мина точно пред клоните. Опа! Мале, закачих риба. Опа! В момента, в който тръгна да издърпам нимфите от водата, закачих риба. Мале, помислих, че камък. Слон съм закачил. Мале, уникално. Уникално! Сега няма да се закачи, нали? Естествено, първата риба е оттърваната риба. Стървах блатното, абсолютно пишман рибар. Ако не сте виждали пишман рибар, здравейте, това съм аз. Перфектно замятане. Водене, линията спря и това е закачка. При мен заваря обаче доста стабилен дъжд. Не знам дали се вижда на камерата. Това беше риба. Риба. Това беше риба. За сега две оттървани. Браво. Справям се повече от перфектно. Първата късметлийска извада на риба. Хора, наистина уникална въдица. Като се абстрахираме от цвета на макарата, това лилаво-розовото изобщо не се подхожда на тази въдица, но бланката е перфектна. Перфектна бланка. Не знам дали ще се види, погледнете само с какъв строй е. В момента бих казал, че не е точно фастова въдица, както новите бланки, но тази седи малко по-към модерет фаст. Бих казал, че въдицата е точно това, което имах нужда. 4-ти клас, 9 фута. Ето я.
Красива рибка, много красива рибка. Елай, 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 елай. Елай, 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 тук да ти покажа. Колко си красиви. Виждам, че искаш да излезеш. Чакай, чакай, чакай. На долната нимфа се закачи. Айде, плувай обратно. Уау, след това ще разказа как хванах точно тази рибка. Само да я извадя. Голям смях. Хора, пишман, рибарен за риба. Това съм аз. Накратко. Настанал съм на това място, ходям, проводки. Нищо. Никаква риба. В момента, в който заметнах с въдицата нагоре по течението и реших да направя 2-3 крачки, изведнъж усетих как цялата въдица се тресе. Голям смях с мене. Благодарен съм на Радо за това, че успя да ми даде този перфектен продукт. Видях публикацията в оказиона към магазина Акулата Фишинг с продаване на точно такъв вид хубави, запазени, качествени такъми. Наистина въдицата е уникално бежу. Попаднах на нея, видях я и веднага се свързах с него да отида да я тествам на място. Естествено няма как да я тествам в полеви условия на реката, но я закупих просто в магазина, като я хванах и си казах, това е моята въдица. Такъв вид въдица, 9 фута е перфектно. Бланката е уникална. Закачих няколко рибки, естествено първата и най-голямата ми беше отърваната рибка, но това, което установих от бланката при отърваната риба и при двете рибки, които успях да извадя, е, че тя има доста хубав запас от мощност и оживява в момента, в който закача някаква рибка. Просто започва така да играе цялата. Оживява и започва да играе, започва да трепти. Добре. Добре. Браво. На горната нимфа. На предигона е това. Тази е по-малка. Даже се откачи. Бягай, рибки! Бягай, виждам те! Хванах се обрат. Бягай, рибки! Настана точно зад камъка в краката. Предимството да ловиш с безконтрови куки е, че нараняваш минимално рибките, да ни кажа, че в някои случаи те сами се и самореализват.